Трябва ли децата да се срещат със смъртта? Никой не е подготвен за загубата. Много по-лесно е да кажеш: "О, честито! Да. Нали, прекрасно!" Никой не ни е учил как да реагираме в тези моменти. Здравейте на всички! Казвам се Камен Нецов и съм част от екипа на Траурни агенции Небесна, като днес сме поканили за наш гост Лора, която има опит над 10 години като терапевт и тя ще отговори на доста въпроси, които срещаме всеки ден в нашата работа. Лора, здравей! Здравей! Изключително ни е приятно да те посрещнем тук. Бих искал да говорим с теб относно темите, които касаят нашите клиенти, като например как да се справим с скръбта и има ли по някакъв начин справяне с нея. Това е много тежък момент за повечето хора. Аз самата съм губила скъп човек и знам колко е трудно да преминеш през целият този момент. Скръбта не е нещо, което отминава и не е добре, когато влезнем в такава проблематика, защото това е проблем, който касае всеки един от нас. Да използваме клишета "времето ще излекува", защото реално това не дава никакъв резултат. Всеки един от нас е индивидуален и независимо кога се е случил този момент и с кого се е случил този момент, е добре да приемеме ситуацията, като започнем да изразяваме чувствата и емоциите, които изпитваме. Защото задържайки ги вътре в себе си, това създава още по-голяма болка, показва нашата чувствителност и ако ние не я изразяваме, реално ние блокираме. Създава се едно замръзнало състояние, в което рано или късно ние трябва да се потопим, за да го изкараме навън и да го освободим от нас. Реално скръбта си остава и ние си я носим винаги в нас. Да, ние си я носим, но свикваме с нея. Времето трансформира, променя и в нас остават само хубавите спомени, изживявания, които ни помагат реално да продължим напред. Да, трябва да намерим просто отдушник за тази емоция, която съхраняваме в себе си. Да. Добре, друг интересен въпрос е, трябва ли децата да се срещат със смъртта? Те трябва ли да присъстват на погребенията? Трябва ли да изпращат своите близки? И по-скоро, нали, в деца с какъв диапазон на години? Защото, нали, има разлика между дете на 3 години, дете на 7, 10, 12 години. Това е много хубав въпрос и ще започна от това как ние сме били възпитавани като малки. По принцип, много зависи от емоционалното състояние на децата и тяхното емоционално израстване. Ако става въпрос за деца до 6-7 годишна възраст, тук наистина отговорността е на родителите да знаят тяхното дете, колко е свързано с този починал човек. Дали за него е важно да му се обясни, да се говори, да не се слагат отново такива метафори, той заспал завинаги, а да се говори за смъртта, да се обясни със смъртта. Това е един естествен процес, който всеки един от нас трябва от най-ранна възраст да бъде запознат с него и да приема, че то е нещо, което е част от живота. Не може просто да говорим само за раждането и за радостта, а трябва да приеме и смъртта. Относно тази възраст, до 7 годишна възраст, децата, както казах, могат да бъдат запознати, могат да бъдат част от процеса, защото всеки един ритуал понякога помага ние да се разделиме, да се сбогуваме. Лично аз съм възпитавана още от ранна детска възраст да посещавам такива ритуали и смея да кажа, че в днешно време не ме е страх от този ритуал на изпращане. Да. Но тук наистина един родител трябва да знае кое е най-подходящо за детето му. Когато е по-голямо вече детето, след 7 годишна възраст, то вече може да говори, да чувства, да изразява своите емоции. Ние трябва много спокойно да говорим с него, да му позволяваме да изразява всичко, което в него се случва, да реагираме спокойно на въпросите му и да бъдем възрастни не само за себе си в тези моменти, а да бъдем наистина един подготвен, възрастен за нашите деца. Да, по някакъв начин да застанем като авторитет на това дете и да можем да отговорим на неговите въпроси спокойно. Да, защото в тези моменти ние самите ставаме деца.
Така. Никой не е подготвен за загубата, всеки смята, че неговите родители няма да си тръгнат, че те винаги ще бъдат до него. Ние не сме подготвени и си казваме, аз ще живея вечно, но когато дойде този момент, тогава осъзнаваме, че реално всяко нещо в живота е без начало и край, който е предвидим. То просто се случва и ние наистина трябва да бъдем запознати с тази материя. Така е, реално колкото и да очакваме дадено събитие, когато се случи, пак сме неподготвени. Абсолютно неподготвени. Винаги се случва това нещо. Добре, а колко трае скръбта? Скръбта може да трае от няколко месеца до години. В зависимост от емоционалната връзка и тъгата, която ние притъпяваме вътре в нас. Хората, които по-отрано започнат да търсят вариант да освободят, да изкажат, да отработят, за тях става много по-бърз процеса и те продължават много по-лесно. Докато тези, които от началото събира вътре себе си и решават да го задържат, без да го изкарат навън. Например, много често знаем, че мъжете са възпитавани, ти не трябва да плачеш, ти трябва да си силен, не трябва да изкараш емоциите си навън. За мъжете скръбта е типично човешка черта. Да. И много зависи от процеса, който ние ще си позволим. Дали ще се потопим и ще преминем, или ще се замръзим, защото има едно такова състояние в моята работа, казва се замръзнало състояние. Човека просто е замръзнал в този момент, той продължава да расте, да се развива, да работи, но той потъва. Той потъва и замръзва в тази ситуация. Виждала съм много мои клиенти, които при загуба на родител, понякога са отглеждани от баби, от дядовци, потъват и гледат изцяло в смъртта. Искат да им се случи нещо ново, но реално седат в това замръзнало състояние. Това може би голяма част от българите по-скоро процедират по този начин с скръбта. Нали, мъжката част от... Да. Добре, Лора, как бихме могли ние да разпознаем дали имаме нужда от професионална помощ при скръб? Ако след 6 месеца продължаваме да скърбим, да сме шокирани от тази ситуация, да ни боли и се чувстваме апатични, тип депресивно състояние, нямаме сън, добър сън, чувстваме се изтощени, имаме демотивация за нашия живот, е добре да потърсиме помощ. Добре е да намериме психолог, терапевт, някой, който да ни помогне да преминем през този период, защото наистина, както споменах, не е добре да оставаме в там. Това замразяване, да. Точно така, това замръзнало състояние. Добре да продължим напред. Окей. А самите ритуали, които се извършват за погребение или кремация, те могат ли да ни помогнат да преминем по-леко през тази скръб, един вид да изпратиме нашия близък? Дали е по-добър вариант, отколкото да не присъстваме на такива ритуали? Този ритуал още от древността е много ценен и важен за нас, тъй като нашето съзнание, за да контактува по-добре с нашето подсъзнание, му е добре да използва ритуали. Всеки един такъв ритуал помага на човека да изкаже своята скръб, да се разплаче, да си каже своите думи, защото когато ние го изричаме, ние го признаваме. Нашите клетки чуват тази информация. И това дава индикация на мозъка, да, това е процеса. Иначе едно бягство. Ако ние не присъстваме, ние бягаме от реалността. И това бягство, както казах, всъщност не ни е добър приятел, по-скоро ни е враг. А преживявайки чрез ритуалите да запалиме свещичка, да оставиме цвете, да си кажем прощални думи, да докосваме този човек, това дава една смиреност, един покой за самите нас и за самия човек, който изпращаме. Защото душата на човека, тя избира кога да дойде и тя избира кога да си тръгне. И много често хората се опитват да го задържат човека тук. По всякакъв начин. Нали, с доктори, с всичко, което е възможно. Да, всички възможни и интервенции. остава една вина. Често хората се чувстват виновни. Аз не направих достатъчно. Аз продължавам да не мога да си простя.
И това кара човека да остава в едно усещане на силна тревожност, че не е направил възможното, но той не може да направи нищо. Както не може да направим нищо днес, точно сега, да се появи бебе, така не може да оставим един човек да остане на тази земя, защото това е неговата лична воля и ако душата му е решила, че си е свършила работа тук на земята, е егоистично ние да се опитваме да го дърпаме и да го държим тук. И чрез този ритуал, който ние ще отидеме да го изпратиме, да му благодарим, да се радваме за всички мигове, споделеността, че сме били заедно, че сме могли да преживеем някакви неща заедно, да почетеме неговият път, че той е вече готов да си тръгне, това е най-доброто, което може да направим и за себе си, и за неговата душа. Да, много интересна гледна точка. А също така, как бихме могли да се справим с тази вина, която усещаме в себе си, примерно, че не сме направили достатъчно, че не сме реагирали на време за заболяване? Как бихме ние могли като хора да се справим с тази вина, която ни измъчва при загуба на наш близък? Дори тя да не е истинска вина, нали? Имала съм, дори в момента работя с такъв клиент, който вярва, че е направил достатъчно, но реално виждам вътре в него как продължава да има болка. И много е трудно да си го признаем. Едно от главните неща е да си го признаем. Мен ме боли, че аз не успях да се справя. Това е признание към себе си. Защото ние го знаеме на ниво мозък и си казваме, да, нали, успях, направих, нали, всички ме подкрепят, приятели, близки казват, толкова си могъл, но вътре в нас има една по-различна истина, която ние докато не си признаем и докато ние самите не си простим. И не разбереме, че смъртта не е нещо неестествено, не е нещо, което може да манипулираме, колкото и да имаме прекрасна медицина и всички останали ресурси, които имаме на днешно време, има процеси, които не може да контролираме. И тук идва вярата. Вярата в това да си спомним, че ние сме просто хора, че сме просто едни обикновени същества, които трябва да се смират и да бъдат тук за себе си. Да, ние може да бъдем за всички приятели, близки, но възможността да преживеем и да пуснем този гняв, това разочарование от нашата неспособност, че не сме се погрижили на време, че не сме обърнали внимание, е да си простим. Отново тук се използват терапевтични методи, чрез които много по-бързо се трансформира това и се превръща в лекота, баланс и спокойствие. Много често има хора, които живеят извън България, живеят далече, не са били до близките си, чувстват се виновни за това, че не са намерили достатъчно време да говорят с тях, да им кажат колко много ги обичат. Има отново ресурси, терапевтични ресурси, чрез които това може да бъде изказано. Да. Защото енергията на душите не е само в физическото тяло. Тя е нещо, което ни свързва на по-дълбоко духовно ниво и ние може да общуваме винаги с тази частица на тези души, когато на нас ни е нужно. И това е начин, по който ние може да отработим много бързо процесите на болка, гняв, разочарование. Прекрасно. страдание. А примерно, ние живеем в много забързано ежедневие, нали, не винаги хората успяват да живеят близко до своите близки, в чужбина и така нататък. Те могат ли да потърсят професионална помощ от вас, примерно онлайн, да говорят с вас? Да, онлайн, всъщност, дали сме онлайн или на живо, няма абсолютно никакво значение. Да. Аз работя 90% онлайн, защото моите клиенти дори повечето са извън България, българи. И дали ще бъдем на живо или ще бъдем онлайн, само единствено е човека да се чувства комфортно. Да. Пак може резултата, ефектът от нашата работа е идентичен. Добре, Лора, как бихме могли да подкрепим някой, който е в траур, някой наш близък, който в момента скърби, как да го подкрепим по такъв начин, че да не навлизаме до такава степен в неговото
пространство, че той да бъде изразнен от това нещо, от това наше действие. Понякога тихата подкрепа е най-добрата подкрепа. Това да можеш само да седиш и да слушаш е понякога достатъчно. Думите понякога са излишни. Това, което аз мога да кажа като терапевт, като тънкости, които ние може да използваме ресурсни за човека, който в момента няма нужда да чува нищо, дори може да не иска да казва нищо, да застанем от неговата лява страна. Един вид той да седи на нас отдясно. Когато го поставяме той да е отдясно, ние отляво, тогава знаем, че той е значим, той е по-важен от нас и ние сме тук за него, за негова подкрепа. Нещо, което също може да направим е да си сложим ръката отзад. Ето тук. Там, където е нашето сърце, но отзад на гърба, в тази част, просто си оставиме ръката и вътрешно дори, без думи, да му казваме аз съм тук и те подкрепям. Когато е до нас, дори може да го питаме, мога ли да сложа ръката на кръка, защото както в момента е твоите крака са нависоко, нали, хората понякога сме така, но имаме нужда да се заземим, да стъпиме, да знаем, че сме тук и сега. Просто питам, мога ли да си сложа ръката на коляното ти? Да. И просто слагаш леко с подкрепа. Просто заставаш и го подкрепяш. Тихо. Тихо. И казваш, нали, аз съм тук за теб. Аз те чувам, разбирам болката ти, разбирам тъгата ти. Знам, че не е лесно. Знам, че те боли. Понякога трябва да бъдем като коментатор на вътрешната болка на човека. За да може, най-важното нещо е човека да се чувства чут, разбран, приет, ценен. Тогава той вече е значим. Той се чувства на мястото си. И в този момент, когато той има такава тиха болка, ние може просто това да направим. Да кажеш, знам, разбирам твоята болка. Най-вероятно много те боли и ти е тежко и не можеш да спиш. Разбирам колко много не можеш да сънуваш го или мислиш за него. Когато отразиш това вътрешно негово състояние, той си казва едно издишане, което му казва, най-накрая някой ме разбира. И му кажеш, аз съм тук за теб, когато имаш нужда да поговориш или просто да поседиш. Тук съм. Може да ги включиме в ритуали, като например семейно готвене, разходки на двора, разходки в планината, някакви ритуали, в които да разведриме този човек. Да. Дори в тишина. Да му отидеме на гости, да му нарушиме малко спокойствието, за да го разведрим по някакъв различен начин. Това е нещо, което може да направим. Прекрасно. А как бихме могли да се справяме с скръбта сега по празниците? Предстоят коледни, новогодишни празници. Ако загубим близък по време на тези празници, как бихме могли да имплементираме, нали, енергията на починалия с ритуалите, които се правят по празниците, с паленето на свещички, погачи и пити? Тук ще влезна в една тема, тъй като аз съм набожен човек, вярващ човек съм. Мога само да кажа, че когато дойде едно такова знамение в рода на някого, той просто трябва да знае, че по някакъв начин е благословен чрез този празник. Нали, когато дойде дете на Великден или на Коледа, за нас е прекрасно знамение. Когато обаче се случи обратното и този човек си тръгне, го приемаме за огромна скръб. Но в крайна сметка и едното и другото е с една и съща посока. Едното идва от божествения свят тук на земята, със свободната си воля да черпи опит, да се учи, а другото е взел и дал каквото могло и си тръгва. Да. Така че това е момент, в който ние просто трябва да разбереме, че от небето се отваря път, в който да му кажат, ти си благословен, свършил си добра работа и те приветстваме на този светъл празник да се прибереш. Да. Църквата също казва, че Господ прибира най-близките до Него в такива големи празници. Това също е. Да, защото моето виждане, ще кажа моето виждане, защото тук 100% ще има много хора, които ще ме оборят. Ние идваме като едни духовни същества, които имаме много знания, способности и качества, но идвайки тук, нали, ние ги носим
с отворен канал нашата фонтанела до определен период, идвайки с 3 ангела, архангела, които ни пазят, след това оставаме с 2, които да ни водят и напътстват, но има една свободна воля, което означава ти тук си, ти да решаваш. Когато си в духовния свят, там кореспонденцията е чрез душа, там кореспонденцията е с различна енергия. Ти тук си да се учиш, да надграждаш, душата ти да расте и когато тя е дошла по пътя, за който е дошла да израсте, тя си тръгва. И когато дойде този момент, ти се преведеш по твоето духовно семейство, ние просто само трябва да кажем благодаря и да го пуснем, а не да искаме да го държиме тук на земята. Защото това е егоистично. Да го дърпаш, да седи тук, при положение, че той вече си е тръгнал. Дори в момента носът ми, съжалявам, нали, за пред камерата, но когато нещо, тялото ни реагира, нали, така изведнъж може да ти потече носа, да се закашляш, сълзи, кихане, това означава, че тялото освобождава нещо, което е държало или което откликва като да. Да. Прекрасно. Сега, по принцип, според нашия канон християнския, душата напуска тялото на 40-я ден. От деня на смъртта, 40-я ден е най-важен, следващия най-важен ден, който трябва да се спомене. Сега, до 40-я ден е прието след опело да се задържи голямата свещ от най-близкия на покойника, като тази голяма свещ е редно да се пали всяка вечер по мъничко 40 дни и ако не е изгоряла съответно на 40-я ден, да се остави в гробното място или в църквата да се изгори там. Сега това напомняне всеки ден с паленето на свещичката, това по-скоро помага ли ни или ни пречи да приемем смъртта и загубата? Всеки един ритуал помага. Да, по някакъв начин изглежда тежко, защото всяка вечер или всеки ден, когато палиш по-малко, нали, през деня човек е активен, работи, най-вероятно повечето хора го правят вечер. Но дори в тези моменти, ако го правиме вечер или ако го правиме сутрин, когато и да е било, може просто да наричаме. Както се казва, първо беше Словото. И тук може да наречем и да кажем благодаря ти. Нали, вълшебната дума на благодарностите. Благодаря ти, че беше част от нас. Нека както този пламък гори, така и душата ти да е свободна. Както този пламък гори, нека душата и моята душа да е свободна. Защото често ние преплитаме и седиме там вързани, правейки това разграничаване между моето щастие, твоя път, моя път. Аз оставам тук, ти продължаваш. Аз оставам да позволявам си да продължа, нали, когато особено са и партньори. Всяко едно наричане помага на нашето подсъзнание, на това ние да продължим, на това да си позволим. И другия, разбира се радва на този процес. Така че, освен да запалим, нека когато я палим да вкараме и Словото. Да го правим ритуално за нас, защото другия вече избрал неговия си път. Нека да го направим прехода много по-лек и много по-благоприятен. Дори когато не знаем какво да кажем, дори когато ни е тежко, може да кажем, нека както гори тази свещ, така и болката ми, яростта ми към себе си, която не можах да си проста, нека гори да те пуска. Тези думи не са заучени, те трябва да идват от душата. Да, много е интересно това разграничаване между моя път и пътя на покойника. Това е, може би, нещо много важно, за което не се замисляме. Ние наистина винаги преплитаме своя път с пътя на този, който сме загубили. Нали? Винаги някак си ги виждаме като един път, а всъщност трябва да освободим душата на човека, който си е заминал. Да, аз го виждам много в своята работа, тъй като работя с един от методите констелации. Много често виждам, когато отваряме за нещо ново в живота ни, примерно да дойде бебе или да дойде нова работа или партньор. И човека има една такава индикация, в която човека гледа надолу към земята. Тогава означава, че там има някой, който той все още не е пуснал. Той си отишъл. И това не позволява човека да погледне напред към живота си, към съдбата си. И точно за това ги казвам тези думи, че могат да ги използват ритуално в тези 40 дни. А в 40 дни ние може да вложиме много, защото, както спомена, важен е този преход, особено ако
погребението е обичайното, нали, човека не е кремиран, тъй като нашето тяло, телесното тяло, то все още има клетки, които са живи. И докато си тръгне душата, нали, е нужно да минат тези 40 дни, за да може душата да е пусната от тялото, нали, всички клетки вече са мъртви и вече душата може да си тръгне свободно. Когато ни кремират, тогава, изгаряйки тялото, нали, телесното, душата много по-бързо може да си тръгне. Независимо от кой ритуал ще изберем, ние пак може да си приложим и това за нашия покой. Защото нашите клетки също имат нужда от това балансиране и тези ритуали ни помагат. Това са ритуали от древността. Те са толкова стари, имат толкова много сила, колкото има сила дори един брак. Нали? Когато отиваш да се венчаеш, тези думи, тези слова, които използваш, те са ключови, които те държат така и когато пускаш някой, или когато идва нов живот в живота ти, или каквото и да било. Това е ритуал, който е изключително ценен и древен. И той лежи в нашите клетки и е добре да не го забравяме. Прекрасно. Един въпрос извън темата, която коментираме с теб. Все пак живеем в България. Тук много голяма част от българите все още не искат някакси да приемат помощ от психотерапевт. Може би не искат да се излеят пред този човек. Какво мислите за това нещо? Психотерапевта, според мен, нали, моите наблюдения и виждания, той може да помогне на всеки един човек, без значение дали самия той усеща, че има нужда от помощ или не. Всичките имаме в себе си, нали, някакви проблеми, неща, които запазваме само за себе си. Ще го кажа така. Имаме свободна воля. Да. И това дали ще изберем да работиме с човек, който не ни е приятел, защото приятелите не са ни терапевти. Те винаги могат да вземат страна и посока. Не винаги могат да видят цялата картина. Не винаги могат да бъдат толкова големи емпати за цялата ситуация и да вкарат малко повече емоции или направление към приятелите си. В същото време терапевта не е нито приятел, нито родител. Той е един човек като едно огледало, което трябва да види всички аспекти и дори тези невидимите, които ти носиш вътре в себе си, за да ти осветли пътя и да те научи как ти сам да светиш в живота си. Защото често смятаме, че терапевта е едно губене на време, но зависи кой какъв терапевт ще си избере. Да, със сигурност. Добре, Лора, според теб трябва ли да наричаме смъртта с истинските си имена смърт, да наричаме човек, който е починал, той, че не си е тръгнал, а той наистина е починал? Трябва ли да използваме истинските думи? Как това би било помогнало? Така както нашите прародители са го наричали, така трябва да си остане. Смъртта си е смърт, покойника е покойник. Всяко друго изместване не дава силата, която тези думи носят. И колкото и да е тежка тази тема, колкото и да е болезнена, както казах, трябва да се приема с нейната истинност. Това е най-добрата възможност ние да приемаме нещата такива, каквито са, защото всичко останало е бягство. Бягство, замаскиране, слагаме една рамка и започваме да живееме в нереалност, а реално, за да живееме адекватно, трябва да бъдем реалисти. Да. Добре, един мой приятел беше ме попитал, има познат, който е загубил наскоро своя баща и беше ми споменал, че му е неудобно да му каже съжалявам или как да подходи с този човек, как да си изрече съболезнованията. Какво би посъветвал един такъв човек, който изпитва неудобство да изкаже своите съболезнования или да изкаже съжалението си към близките? Това е прекрасен въпрос. Благодаря за което. Не е лесно в тези моменти, когато видиш някой, че е с жалейка или когато някой друг даде такава индикация или го спомене. Никой не е подготвен как да реагира в тези моменти. Дори аз самата в момента, когато говорим за това, не мога да намеря точна формула. Защото момента наистина е неудобен.
Той просто е дискомфортен. Както казах, никой не ни е учил как да реагираме в тези моменти. Много по-лесно е да кажеш, о, честито, Да. нали, прекрасно. Това е отработено. Но, когато идва момента за скръб, никой не ни учи. И ние сме достатъчно вече така доста напреднали в житейския си опит и е добре да се научим и на това. Може би трябва вече вие да дадете повече гласност, как хората да приемат, наистина да приемат тези моменти и да могат да кажат, о, моите съболезнования и това да е достатъчно. Може да не казваш нищо повече. Така. И в последствие, ако решиш, в зависимост от човека, как се чувства, как реагира на тези твои думи, тогава да кажеш, аз съм тук за теб, ако имаш нужда. Но това е само ако истински си готов да бъдеш ресурсен за този човек. Да. Ако ти не си преживявал такава болка, може да не можеш да бъдеш ресурсен и това да те натовари. По-добре е в такива моменти, ако някой поиска от тебе или се налага да бъдеш ресурсен, не знаеш как, да го насочиш. Или както казахме по-рано, просто да замълчиш, да бъдеш тиха подкрепа. Добре, нещо друго, което се сещам и сме срещали в работата си е това, че има хора, които преминават през дадено заболяване, но спестяват това нещо на близките си. Не им казват, след време човека, нали, си заминава от този свят и това излиза наяве на много по-късен етап. Какво би казала за това таене в себе си на заболяванията? Тук ще засегна тема, която хората понякога пренебрегваме и това е личната воля. Това е избор на човека. И нещо друго, което е иерархията. Ако този човек е по-възрастен от нас, кои сме ние да му се бъркаме в съдбата? Както казах и преди това, това е егоистичен начин да задържиме човека по-дълго време. Но ако той е по-възрастен, примерно наш родител, и той реши, че не иска да се лекува, иска да живее толкова колкото може, без да минава през лечение, примерно за ракови заболявания и всички останали процедури, той казва, имам 3 месеца, искам да живея така както мога. Това е негов личен избор и ние нямаме правото, може да се опитваме, нали, не спирам хората да се опитват да задържат този човек, но в крайна сметка той е по-голям от нас. Ние сме били твърде млади и малки, когато той се е родил и той е дал живот на нас. Щом той е дал живот на нас, ние просто трябва да го почетем като по-възрастен, а не да изискваме от него, да се опитваме да ставаме по-големи от него, защото това е една иерархия, която когато ние нарушим, не е балансирано за никой. Да, факт е, че когато родителите са ни възрастни и болни, тогава се измества малко иерархията и ние ставаме като техни възрастни. Да. Тогава може да им помогнем, нали? Но въпреки всичко, тяхната свободна воля е това, което е добре да зачетем. Въпреки, че е много болезнен. Много е болезнено да знаеш, че там имаш един родител, който ти искаш да му помогнеш, а той решава, че не желае. И че трябва да го пуснеш. Така е. Да. Благодаря. И аз благодаря. Лора, изключително много ти благодарим, че беше наш гост. Благодарим ти за въпросите, на които отговори. Сигурен съм, че ще бъдат доста интересни за нашите клиенти. Лора има около 10 години опит по тези теми и може да намерите нейните контакти по-долу в описанието. Лора, изключително много ти благодарим, че беше наш гост. За нас беше изключително приятно. Благодаря и аз. Благодаря на вашите зрители. И ние благодарим.